И така, продължаваме сега темата заедно с Руслан Стефанов, програмен директор в Центъра за изследване на демокрацията. Здравейте, господин Стефанов, радвам се да ви видя в ефира ни. Отдавна не сме разговаряли с вас, но пък ето сега имаме наистина доста сериозна тема за обсъждане. Какъв е вашия първи коментар? Какви може да са последиците от това Русия, съобразно Лукойл, да се отдръпне от пазара в България? Здравейте. Както сме коментирали неведнъж по темата в последните години, всъщност това, което се видява в Европа след налагането на санкции, че имаше поне две такива сделки, които минаха и нищо не се случи на пазара на горива в съответните страни. Не мисля, че това е проблем и за България. Единственият начин да има рисков сценарий е ако има някакви недобросъвестни, злонамерени действия от сегашния собственик на рафинерията, които ние не допускаме такава възможност. Смятаме, че българска държава има достатъчно възможности да очаква такива случаи, има достатъчно инструменти да може да се намеси в случай на опит за такъв, за такова злонамерено действие. От тук насетне всичко е въпрос на така нормална бизнес практика, която в случай че са променени условията някъде на дадена компания, тя разбира се може да реши да напусне. Кой идва след това обаче? Това голям въпрос ли е и буди ли някакви рискове и необходимост от предвидимост от страна на властта? Как се случват нещата от тук нататък? Влизаме в ситуацията, сценария, в който наистина Русия се дръпва от нашия пазар и някой друг трябва да вземе рафинерията. Това е въпрос, който между другото самата Русия предизвика, превръщайки своите компании, включително тези от частния сектор, особено в енергийния сектор, в оръжие спрямо Европа. Между другото, в миналата седмица в Германия излезе един пространен анализ на техния най-влиятелен всекидневник икономически, който показва всъщност, че е имало детайлна подривна замисъл в оттеглянето на този в Газпром, действието му преди нахлуването в Украина. Тоест от тази гледна точка Русия създаде една изключително несигурност в своите търговски партньори в Европа по отношение на намеренията, действията и мотивите на компаниите, които оперират в Европа. От тази гледна точка това направи така правенето на бизнес с руски компании изключително сложен и създаде и рискове за сигурността на Европа и конкретно за България. От тази гледна точка беше изненада по-скоро, че България отиде на искане за дерогация, нещо, което сме обсъждали многократно, с което на практика поне до момента само през износа за българската рафинерия има един допълнителен 1 милиард долара, които са отишли директно в бюджета на Кремъл. Тоест от тази гледна точка нашата позиция не само на България, но на Европа е малко цинична. Тоест от една страна поддържаме Украина, от друга страна очевидно продължаваме или се опитваме да продължаваме да правим бизнес. Като забележете, Лукойл има възможност като една глобална компания без проблеми да изпълни тези изисквания на Европейския съюз и то за много по-кратък период от тези две години на дерогациите, които първоначално бяха въведени. И от тук насетне виждаме едно постоянно така противоборство да продължава ли тези дерогации или не. Ясно е, че няма нужда от нея. От друга страна, колкото по-дълго продължава, толкова повече приходи се трупат в касичката на Кремъл. И от тази гледна точка тези разговори за това кой ще придобие рафинерията, разбира се, са важни от гледна точка сигурността на страната, тъй като става въпрос за критична инфраструктура, но от гледна точка на съмненията, които излизат в общественото пространство и политическите съмнения, които и сега чухме, са наистина неприятни и бих казал, че продължават една така традиция в още от приватизацията преди време. Знаете, включително и тази компания как беше приватизирана, т.е. бяха допуснати само руски кандидати тогава, края на 90-те години. И сега по същия начин всяка една сделка, включително в частния сектор, която е по-голяма, спомнете си и прехвърлянето собствеността на ЧЕС и така нататък, държавата има съществено влияние вътре в
в тези процеси. И тоест... тъй като има съмнение доколко държавният интерес се защитава от различните политически, политически партии, съответно се поражда този интерес, че винаги има някакви корупционни интереси и така нататък. Иначе това не би трябвало да бъде по никакъв начин някаква особена сделка. Единствено, по никакъв начин казвате особена сделка, обаче колко лесно ще бъде това да се продадат активите на, на Лукойл? С оглед на началото на изказването ви, че са загубили Русия, Русия е загубила сигурността в своите партньори. Европа е загубила сигурността в своите партньори за към Русия, но това така, не мисля, че проблем става въпрос за активи все пак. Те имат своята цена и става въпрос за договори. Такива договори се сключват непрекъснато. Още миналата година, когато трябваше и България да предприеме тези действия, но не ги предприе друг път, Германия придоби съответно пое под държавен контрол една от рафинериите на Роснефт. В Сицилия пък Лукойл продаде една от своите рафинерии на друг собственик. Така че не мисля, че това е проблема. В световен мащаб непрекъснато стават такива сделки. Знаете, включително и сега по време на така глобалния форум за климата COP28 в Дубай, също имаш обвинение, че реално се правят прекалено много сделки с такива нефтени активи, така че не мисля, че това е някакъв проблем на пазара. Пазар е изключително ликвиден и има възможност, разбира се, това да се случи. Пак казвам, това са по-скоро притеснения, че българската държава, институциите, българските институции могат да защитат интереса на държавата. Те са то по две насоки. Едното е непрекъснатото осигуряване на достъп до този ресурс, т.е. на горива. И второто, разбира се, е национална сигурност. Т.е. да се осигури новият инвеститор да бъде такъв, че да нямаме съмнение в неговата лоялност към изпълнението на българските закони. Доколко голямо е притеснението и риска да имаме ограничен достъп до ресурс, цитирам вас, до горива? Пак казвам, за мен единственото притеснение, ако има някакво злонамерено действие от страна на собственика на сегашния собственик на рафинерията. Иначе не смятам, че има какъвто и да било риск. Не би трябвало никъде друга да по света не е имало такъв риск. И българското правителство има достатъчно, или би трябвало да има достатъчно инструменти, така че да може да влияе и да се, разбира се, разговаря с този собственик, дори този сценарий, между другото, сме го обсъждали, дори при такъв сценарий, в който има злонамерено действие, би трябвало съществуващите законови ограничения, като налични ресурси, запаси, възможности за поемане на оперативен контрол на рафинерията и така нататък, да бъдат достатъчна гаранция, че българската държава може да осигури едно нормално функциониране на тази инфраструктура. Забележете, ако водим този разговор, той няма да се промени и октомври следващата година или след толкова много месеци на изчакване на тази дерогация и съответно допълнителни средства за Кремъл. Между другото, същите тези, ако върнем лентата назад към края на 90-те години, същите аргументи, които сега се използват за продължаването на дерогация, тогава се използваха рафинерията да бъде предоставяне или продадене именно на руски интереси, а не на някакви други. Сега и тук искам да точно по тази тема да ви цитирам, Делян Добрев от тази сутрин на негово интервю в Здравей България при Виктор и Мира. За евентуален интерес към активите на Лукойл, казва Делян Добрев от ГЕРБ, в България се знае за такъв само от азерската компания Сокар, поправете ме с ударението, не знам къде е. Каква е тази компания? Какво знаете за нея? Добър вариант ли е за нас като държава по отношение на национална сигурност достъпа до горива? Много трудно може да се коментира. Сокар е държавната компания на Азербайджан. Те отвориха офис наскоро тук след преговори с президента на България. Така че не мисля, че не има нещо необичайно в това. Те са един от големите играчи в региона. Разбира се, аз смятам, че най-вероятно ще има и доста по-голям интерес. И тук е ролята на българското правителство всъщност да потърси този интерес, тъй като
И големите западни компании, включително американските, наскоро направиха подобни придобивания, т.е. на големи нефтени газови активи, така че и в залива има много други компании, които имат съответен интерес. Разбира се, интересът за България е да бъде някой от големите стратегически инвеститори в Европа, Съединените щати, грубо казано, от страните от Г7, тези, които с които ние имаме ясни пазарни правила и с които можем да работим. Това е добре. Въпросът е Русия дали може да осъществи такава сделка, да продаде активите си на такива страни? Разбира се, това е отворен въпрос и ще зависи от решението на Лукойл, както разбира се и от българското правителство. Това, което отбелязват юристи, които вие цитирахте, че българска държава не може да влияе, е меко казано невярно. Българска държава има достатъчно инструменти, така че ще влияе, когато става въпрос за актив от такава важност, включително чрез законите си за Комисията за защита на конкуренцията, включително чрез златната си акция, но и през нов подготвящия се закон, който най-вероятно всеки момент ще бъде прият за скрининг на инвестициите. Т.е. българската държава, особено и по линия на европейските регламенти за скрининг на инвестициите, има достатъчно инструменти, така че не разбира се да определи кой ще бъде купувач, но да може да направи. Примера с ЧЕС, отново да го споменем, спомняте си какво, значи имаше местен интерес, който очевидно нямаше достатъчно капацитет да се справи с такъв актив. Нормално е, но пак казвам, нормално е българската държава да промотира интерес към това, т.е. да привлече. Тук, разбира се, могат да се дават, българска държава може да предложи на такива стратегически инвеститори допълнителни инициативи, примерно за допълнителни инвестиции в българската енергетика и така нататък. Това обикновено са големи интегрирани компании, които могат да правят още инвестиции, така че има много възможности. Разбрах. Има възможности. Едва ли можем да говорим за една единствена компания? Разбрах, господин Стефанов. На финал на нашия разговор, моля ви много кратък отговор. ГЕРБ настоява дерогацията да се задейства още от 1 януари, а не от март, както в крайна сметка се разбраха мнозинството след сериозния трус по тази тема и бяха на ръба буквално да щупят с глобката, която, както казва Борисов, и без това е паянтова, ама била работела. Сега отново темата е на дневен ред. Какво ще се случи, ако от 1 януари влезе в сила дерогацията? Дерогацията бъде премахната. Вижте, не мисля, че има драма. Ние винаги сме смятали, че първо не е трябвало да има дерогация изобщо и второ, по-добре по-рано, отколкото по-късно. Могат да се намерят всякакви варианти. По-добре да се, например, да се въпросът разрешават... Въпросът е, дали ще има повишаване на горива, някакви последици, за които говориха и политиците, ако се премахне дерогацията. Може да се осигури нормално функциониране. Може да се премахне дерогацията и след това да се разрешава, да се изисква разрешение за всяко карго, ако има такъв проблем с доставка, или вероятност, опасност за проблем с доставка. Но да не е обратното, да не сме позволили свободния внос на руски петрол и съответно свободното течение на капитали към Кремъл и съответно да се опитваме да видим дали наистина нещо не се нарушава, дали наистина спазват всички екологични стандарти, дали някъде по света не се прехвърля този петрол на друго място, т.е. продуктите, и не се вкарва в Европа и в други страни от Г7 и така нататък. Т.е. в случая става въпрос наистина за обръщане на масата. Т.е. нещо, което въобще не трябваше да се въвежда, т.е. може да се остави разрешителен режим, така че компанията да иска при всяко карго, което докарва, разрешение, а не да е обратното, т.е. да има абсолютно право да прави каквото си иска. Благодаря ви. А пък ние да трябва да проследяваме дали спазват всички закони. Благодаря ви. Подозирам, че този въпрос днес ще намери отговори от различните парламентарни групи в Народното събрание, така че скъсяването на срока за премахването на дерогацията ще отразим и в новините през реакциите на народните представители, защото все пак те вземат това решение. Благодаря ви, господин Стефанов, за това включване и за така анализа, който направихте. Руслан Стефанов, програмен директор в Центъра за изследване на демокрацията, в ефира на Твоя ден. Какво предстои, уважаеми зрители, днес на 6 декември, Никол ден, до 12 при нас. Вижте сега. Трусове и бойкот в управлението на живо от кулоарите на парламента. Разговор с Владислав Панев от Продължаваме промяната, Демократична България, и Румен Христов от ГЕРБ СДС.
А отношенията в некоалицията обсъждаме с Ивайло Динев и Нидал Алгафари. И още културни дейци с нов национален протест, за исканията им разказваме на живо.